Какво е това? Здравейте отново! Не сме се виждали от доста време, или по-скоро от песента ми. Трябва да продължа да снимам клипове, защото като ви гледам коментарите и продължавате още да ми пишете коментари, са много яки и са позитивни и се чуете къде съм. Това всъщност го разбрах преди един месец. Също по това време много хора почнаха да правят клипове, наречени Mystery Box from the Deep Web и някакви такива. И реших, тъй като и преди съм влизал в Deep Web, да видя дали изобщо има такива кутии там. Защото съм почти убеден, че няма. Поне бях почти убеден, че няма. Влязах вътре и се оказа, че наистина има. Наистина има, и то не е само един човек, който ги праща. И сайтът е отвратителен, някакъв такъв, който не е нормалният ви сайт за купуване, или например в Instagram тия фейк кутиите. Някакси недовършен сайт са едно, на който можеш да платиш с биткоин. Поръчах кутия. Беше малко по-сложно, защото кутията струва $100. Процесът, през който минават нещата, е отвратителен и се чака уникално много време. Накрая трябваше да ходя да си го взимам от пощата. Ето я кутията. Все едно някаква кутия от обувки, само че е пакетирана и отдолу има... Чувам как някакви работи се клатят вътре, но отдолу има фолио, което продължава вътре в кутията. Кутията е запечатана с най-тегавото тиксо, което съм виждал през живота си. Опа. И сега тук идва интересната част, още преди да сме отворили кутията. Отгоре е гравирано с нож България, София. Не знам дали го виждате. Но отдолу поръчах кутията с името Иван. Никъде не съм написал, че се казвам Лачев или Даниел или нищо подобно не съм писал никъде. Само че Иван е задраскано и над него пише Лачев. В смисъл, очакваше се. По принцип, като си поръчваш оттам, те ти искат биткоин, който не може да се проследи. Но като влезеш в самия сайт, не бях взел никакви мерки за сигурност или да не ме проследят кой съм. Просто влязах в Tor и го взех. Tor е платформата, на която се влиза в Deep Web, и явно са ме проследили от IP-то или нещо подобно. Сета не ги разбира много. Нека да го отвориме. Много се надявам това, че съм си написал, че съм Иван, а не Даниел, да не повлияе по никакъв начин, но... Питам се да бъда много внимателен, защото вътре чувам някакви работи да се тръшкат. Сигурно не е добре да си слагам палец така вътре. Чувам някакви работи и ме е страх да не счупя нещо. Мисля, че го отворихме. Малко ми трепери гласа и като дишам съм... Повярвайте ми, това не е шега работа. В смисъл, има хора, които умират, като се ебават с хората в Deep Web. Окей. Фак. Добре, вътре може да видим това. Да, фолиото стига и до тук, до вътре в кутията. Окей, просто ще го скъсаме сета. Окей. Боже господи, помири съм го от тук, вони отвратително. Добре, първо... Holy fuck, вони отвратително. Добре, нямах ръкавица, затова си направих сам. Окей.
вътре има още няколко неща, още две неща. Това е първо малкото пликче вътре. Някакви работи са увити в фолио. Според мен всички сме гледали филми, в които фолиото означава наркотици или нещо подобно. Какво е това? Това е някакви кристали. Прилича се едно на тия захарчетата, които са в купчета и се ядат. Мирише на гадни лекарства, които са си изтекал срок и са повърнати от наркоман. Това е по-малко. Добре, страх. Не може да ги пипам така с ръце. Хапче. Ето го тук. Мирише на пластелин. Мирише на нещо много гадно. Това е студено. Виждам нещо черно вътре. Не искам да ми се разтече по мене. Какво е това? Фак! Мисля, че от това идва гадната миризма. Какво е това? Какво е това, бе, човек? Няма пре. Някаква кутийка. Това е едно същото като това, само че е втвърдено в кутийка. Какво е това? Мирише брутално гадно. По това фолио има някакви гадори. Какво е нещо тежко? Какво е това? Някакво шишенце. Какво? Не разбирам. Наистина. Сърце? Сърце от камък. Ще го сложа тук. Какво? Нож? Това е така, беше оставено просто в кутията. Искаха да ме нарежат с нож ли? Добре, от сега нататък по-внимателно ще бъде. Не желая да си развалям живота заради това. Това е игла.
Имаше една история, чух наскоро от затвора. Един човек е бил в затвора и разказва как един от неговите приятели нещо имал конфликт с някой от бандите вътре. Нещо ги е напсувал, почва да ги псува, нещо е такова. И на следващия ден, като са му донесли храната, някакъв бургер бил и той захапал бургера и се оказал, че вътре има игла. И тази игла е била заразена с хепатит. Флашка. Предполагам, ще видим след малко какво има на тази флашка. Въпреки, че не знам за вас, но мен винаги са ме учили като намеря някаква флашка на земята, например, да не си я слагам в компютъра. Мисля, че това е всичко. Не, има бележка. Разбира се, че ще има бележка вътре. Това е адреса ми. Точният ми адрес и отдолу пише See you soon. Това е адресът ми и отдолу пише ще се видим скоро. Много се чуя дали да я пусна флашката или не. Ще сложа през този кабел флашката, защото той предотвратява изпържването на компютъра ми, ако изобщо има някакво такова нещо. Добре, това вирусната е пусната. Така, да махнем иконките. Хубаво, нека да ми пусне. Мирише леко на изгорял, но предполагам, защото отзад има някакви глупости. Добре, не се отваря. Неименувано е Over. Едното е Over, другото е You. Предполагам първо снимката. Това е в двора ни. Това съм аз като малък. Това е миналото ни куче Норти. Добре. Не знам откъде го има това, но... Ю. Някакъв човек с... О, shit!